Видях тази идея в TikTok и веднага реших да я изпробвам. Моят син остана очарован, каза, че е много вкусно и затова реших да я споделя с вас. Използвах 2 тортили, които разделих на половинки. Всяка половинка намазах с малко крема сирене. В средата слагам кашкавал, царевица, салам и после пак кашкавал. Сгъвам първо едната страна, а после и другата, така че да се получи триъгълник. Нареждам готовите триъгълници на решетката на фраера. В началото сложих хартия за печене, защото гледах, че и други така правят. Но според мен няма никакъв смисъл от нея, затова по едно време извадих тавичката и я махнах. Отгоре слагам още малко кашкавал. Пека във фраера на 180 градуса за 5-6 минути. Използвах тортили с пълнозърнесто брашно, а искате ли да ви направя такива кето питки?